Семинарът събра библиотечни специалисти, които обсъдиха ролята на информационните технологии в съхраняването на историческата памет. Основен акцент във форума бе Европейската библиотечна мрежа Европеана. Европеана е замислена и е разработена като единен портал, единна точка за достъп, която да осигурява възможност на всеки един гражданин от Европейския съюз да има достъп до културното наследство на всяка една държава. Както знаете, повечето бази данни са регионални или местни, а посредством тази европейска библиотека всеки един гражданин, всеки един член на Европейския съюз и не само на Европейския съюз, на целия свят има възможност да се запознае не само с местното културно наследство, но също така и на всички останали страни. Европеана дава възможност за достъп до богата информация за културни забележителности, исторически паметници, документи и книги. Обединява културното наследство на всички културни институти в Европа, библиотеки, архиви, музеи, аудиовизуални архиви също. Към момента Европеана е най-голямата база данни, която осигурява достъп до културното наследство. По-настоящем тя осигурява достъп към над 20 милиона културни обекти от цяла Европа. Европейската библиотечна мрежа става все по-популярна у нас. Българите вече си имат предпочитания и любими четива там. Старите ръкописи, стари издания, които са особено ценни за библиотеките, не само възрожденска литература, но също така и стария периодичен печат. Това е от интерес на всички потребители и читатели. Основната задача пред институциите, работещи с Европеана, е да разширят нейният обхват. Приоритетно ще бъдат обхванати библиотеките, които ще имат възможност да публикуват най-известните български книги и автори.